Hello guys. Hello, bro. Ей, How are you, my friend? I'm fine. And you? днес се паднахме с разговорливите. Ще Важното да пада... се паднем с добрите, ама дали сте разговорливи и все тая. Айде, айде! Взимаме го, Какво няма става как. така? Добре, че съм аз, бате. Добре, че съм аз. Па никой не го погледна тъс. Абе, лут. Оу, толкова каска ми лепна, брат. Това май е поляк, това. Пърпъл. Пурпле? Бат, то ще загуби са. Верно, че се губи. Ще загуби канти. Усеща го. Оу! Това беше найс хедшот, между другото. Това беше one shot. Показно за one shot, one kill, брат. Go mid guys, I smoke box. Добре, давай на лонга. Давай на лонга, ние сме. Добре, не сме ние. Съм загрял вратчето ми, много зле. Оу. Оу. Извади пистолета, бе. Nice, bro. Ева си рънда, брат. Тия техните са много слаби, брате. Много слаби. Добре, че беше това други, аз нямаше нищо да направя. Верно е. Не оспорвам. Охо. Смок. Ще ръчнат мида ще ръчнат тига. Подозирам. Само не умирай, брат, ти си бомба. Сори, брат. Да, видях. Той къде сте НАТО? НАТО отиваме на шорт. Ехе! Лелей. О, това ме разби, брат. Не му изкачи, че ще отрепе. Да. Тук е гея. Това е на малко. Слаб съм, бат. Няма тая игра, бате. Трябва да се загреем, ако аз не съм играл скоро. Бас си ще разболея, брат. Не, батника. Пускай климатика. Пуснал съм го. До мен е бичи. Бичи климатика. Бичи и майлак, бичи и майлак. Знаеш ли тази песен? Имаш ли тази песен? Да. 2012 сигурно. Цял ден пълен айляк. Къде умря? Short one. Охо. Ох, мишката ми се средва мачче. Пълен айляк. Двамата сме целени.
Добре, добре, нашите ги разцъкват, бат. Кога ще дигнем ранг е въпрос? Няма да е скоро, май. Ти си син ли, бе? Ей, верно, що съм си назва, бат. Аз съм свикнал да си то ливави и те смятам за него, да. Давай. Охо, браво, бе. То да не е Ширбек. Шербек. Ей, то сигурно е от Тимбукту. Бате, що ти засича така, бе? Брат, аз си казвам, че някой път много насича, бат. Трябва да си чистиш компа, бе. Не трябва. То даже не знам дали е от това, брат. Просто може би си устаря компарата, бат. Трябва да си апгрейд нещо. Трябва ми по-добър процесор, то заради процесора ми май. Let's go, big guys. А и като цяло сега компа е изключително чист, братле. Мисъл... Оу. Браво. Come on. Let's go. Vamos. One more. Vamos. Къде е то? Нали One More каза този? Да, ман, те го убихаме. Use smoke. О, добре, нашите. City. One city. Tunnel. Keep coming tunnel. Never mind. 2 mid. Nice. Съм малко да умра. Ети кавайка, айде. Ево. И почна като мене да му викаш кавайка. Палена е лак. Това сами се наби. Ей, найс смок, бро. Тук ще мреме май, този рунд ми се струва. Много слабо. Двама са от Бето видят. Two city, guys, two city. Тук ще губиме, казвам ти. Сещам го. Лошо? Не е добре това. Добре. Няма губиме. Playtime, guys. Няма този зеления, бате, много ги прави. Green, you the real MVP, brother. То може и хакер да е, бате. Нещо го подозирам, не знам що. Suspicious. Пише се, верно е. Let's go. Аз имам 6. Purple, can you show me that smoke, bro, please? What, bro? Can you show me that smoke for one? Give me. Okay. Аз стига. Аз стига, вика. Не мога го убия, само асистенции прави. О май гад. Права ли ги, кажи. Не ми давай, можеш според мен. Можех, ама...
Върха си много нещо. Еми... Не, просто го изиграх като риба, бе. Тия ще ни вземат труд, не е добре. Ние имаме много пари, бе. Те сега те първо ще имат кинти. Purple, show me the smoke, bro, please. Give me, не show. Okay, come on, bro. Come with us. Okay. Where are we going, brother? Чакай. Aim here, okay. Oh my god. I forgot to jump. Yeah. First jump. Yeah. Okay. Okay. Thank you, brother. One, guys. И сме ботове, бе. Един лонг ли каза, брат? Да. Добре, трябва да ги разцъкаме с един рунд. Oh, nice one. То, бате, как му го лепна направо? Шербек. И там всички са с едни имена, майка в Киргистан. Ами... Сега ще кажа колко имена знам. Айбек, Шеирбек, всички завършват на бек. Nice try, bro. Айбек, Шеирбек. Имаше един Нурсултан се казваше. Имаше един RG, дето един геното му беше измислил прякор вместо RG му викаше Асперджи. Асперджи, да. Yeah, I get the smoke. Аре бе, то не мога да го убия, бе. Полена ляп. Ей. That was not supposed to happen. Си. One B. B door. 1B. Focus, I'm sorry. Та малко като в Valorant стана. Кое? Като фърли това. Чешето. Като го не запали го фърли. Стана като една магия в Valorant. Смятай, аз Valorant много малко съм играл, бе. И то още в началото. Аз имам на компа, трябва да изтрия, брат, само ми запомня. Nice, bro. Аз си цъкам CS, човек. Оу! Това беше, бате, един път. One long with scout. Пален, I like. One car. Оу! One more wonk, maybe. Брат, какво се случва, бе? Plant the bomb, my friend. Then short. Oh! Grenade. Short. My friend, are you from Poland? Purple. Me? Yes. No, I am from Turkey. Oh, kebab. Yesterday you beat us
6-1, мен. Верно ли са ни били търчелата, бе? Я. Да, бе. Аз си тъпта, брат. Ела ти тъпата, брат. Ми бият търчелата 6 на 1, брат. Too short. Къде е фърли това молотов? Без диско. Да не мога минем. Бати, тук направо ги изтрих, брат. Леле. Last one. Ядраш от... Happy. Как ще я го застрелям това оранжи? Беше за секунда просто. Една бройка. Добре. Много добре се справяме за момент. Все пак сме сила. Това и да не ги бием. Ма тия са нереално слаби, брат. Много са слаби. Много са слаби. Направо са трагичен, брат. И всички къде отивате, бе? Ще ги ръшват. Би, гайс, фуби. One over. Oh my god. Nice. Ти убили някой, бе? Бро. Да. Аз си мисля, че нищо няма при този рунд. Мисля, че въобще не си видял никой. Видях само трупове. Добре. Имаше един сериал с Дженифър Лав Хюит. Какво беше, не помня, брат. Де говореше с призраци си. И по Фокс го давах. Ей, това Фокс много го гледах преди, бат. Това вече май го няма това. Има го, има. Дали, бе? Само че е стар. Стар. Ето този шериф, бе, да го ева. Не знам, не мога да сетна за този сериал. Някакви призраци, мрезаци. Аз гледах, имаше един по BTV Action. Но това много давна, брат. Може би преди 8 години някъде. И се казваше Експериментът, брат. Беше такова криминален някакъв. Беше много интересен, брат. Не съм го гледал. Иначе, знаеш кой ми е любимия сериал, брат, който съм гледал е така, ама много време съм го следил, брат. Пак го дах по Фокс, казва се Костки. Гледа го това с Бут. Детектив Бут е нещо такова, беше. Да. Е това, брат, много съм го гледал, казвам. Яко е бюз. Как се казваш, тази докторката са забрих. Не си спомням. Тя май точно Кости се казва, но как и беше истинско. Може и глупи си да говоря, сега не си спомням. Ма много гледах, наистина. Даже... После като спрях да гледам телевизия за някакво време, си го свалях такъв сезоните на компа да го гледам. Раз, два, три, дай да гърнем. Къде са? Ето къде се е скрил. Сомалиеца. Дор. Къде се скрил? Там ли е? Да, right there. Аз му говоря. Аз не те гледам тебе. Не, там. Върни се в тунела. Ето тук вляво. О, шит. Пърпъл го уреди, бат. Nice, well done, Purple. Уреди го на работа, бат. Ей, то какво им прави, бат. He's humiliated. Аре, ще почваме ли у магазина? Айде. Оп.
3 в 1, ако не го направим това, бате, неочаквано добра комбинация. Оп! Пурпл! Сега ще го убие, бате, 100%. Let's go, man, let's go, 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 go. Дали. Къде стреляш, бе? What the fuck, bro? No time, guys. Добре, то що не почна да дефюза, бе, брат. Защото ти мислиш, че ти имаш кит. Ела ти майката. Бах ти кучето, умряло, бе. Я. Браво, Джон. He spawned one and other unknown. Unknown. Съм на 1 HP. Wonk maybe, brother, че? Окей. Mid. Его. Ама ти... 1 AVP. Ти защо не ги слушаш, бе, брат? Те те чуха, затова те уби. Оу! Another 1 AVP, man. Yeah. Right AVP. Да, той знае. Ето както, бе. То го ейсна, брат. То ни ейсна. Леле. Брат, ще сега го убием, брат. Не, то купи снайпер, няма да е сега. Стига си ръшва сега, защото ще загубим, ако продължаваш. Седи на едно место. Идва тука през лонга. Аз не ръшвам, ама Пърпъла, гледай какво прави, батко. Пърпъла иска да ги ебе. Аз точно сега ви казах да не ръшнете и вие ръшнахте и взехте рунда. Той иска да ебе, гледай какво прави, батко. Bomb mid. T-base. Last mid with bomb. Last one mid. A or B, we don't know. B. Отиваме на бето, Христо. Отивам. Бързо. Брат, на кашоните под прозореца, брат. Да, от тук много добре ще го убиеш, точно там. Там. Зад тия. Добре. Добре, брат. Защо така играеш, бе? Леле, майко. Не може да го убия, ама... Sorry, guys. Това не е за сори, бе, брат. Това е направо за бан. Виж ли? Леле, майко. Пак има AVP. 1 AVP. И тук трябва да го застрелям, батко. Many mid. Давай, ти с човека, трябва да ги убиеш. Long, green, long. Long. Давай, отивай на лонга. Браво, бе. Ще ме убие за миска. Няма. Няма, защото има бан. Да.
Иначе с удоволствие. С удоволствие. Кой ми го взе, бе? Мамка ви, бе. Оу. И флашове се дават тука. Оу. Sanity spawn. T-base. Nice. GG, guys. GG. GG, bro. Бате 17 флаша, бате. Тия направо не са играли те игра. Верно не са игра.